Здравейте и добре дошли в Музея по геология и палеонтология при Минно-геоложкия университет Св. Иван Рилски. Аз съм Борис Вълчев и ще имам удоволствието да ви разведа сред богатата колекция на нашия музей и да ви покажа някои от най-ценните находки, с които разполагаме. Музеят е основан през 1961 година и богатата му експозиция включва образци както от България, така и от различни части от света. Експозицията е уредена в три основни колекции. Колекция по палеонтология, колекция по исторична геология зад мен, колекция по геология на България, а също така и няколко по-малки колекции. Също така музеят е една от най-големите учебни зали в нашия университет. Тук виждате част от учебната колекция по палеонтология. Освен студенти, в музея редовно идват и ученици от различни училища в България, за да се запознаят на място с интересни образци от каменелости и скали. А сега нека се пренесем 65 милиона години назад, в края на периода Креда, когато се случва едно глобално събитие, една глобална катастрофа, засягаща организмовия свят и довела до петото масово измиране в историята на Земята. Най-популярните жертви на това измиране са динозаврите. Най-популярната теория за тази глобална катастрофа е теорията за сблъсък на Земята с гигантски метеорит. Смята се, че неговите размери са били над 11 км. В резултат на сблъсъка в земната атмосфера се е издигнал един огромен облак от прах и пепел, който е закрил Слънцето и е прекъснал фотосинтезата. В резултат на това са засегнати над 60% от сухоземните организми и над 90% от морския планктон. Измират динозаврите, измират мезозойските морски влечуги, измират летящите влечуги, известни като птерозаври, както и множество безгръбначни. Доказателство за тази катастрофа е един тънък до 10-12 см глинест слой, набогатен на химичния елемент иридий. Този слой се е образувал в резултат на пеплопада. А какво е пеплопад? Пеплопад това е падането на този облак от прах и пепел, възникнал в резултат от сблъсъка с метеорита. Този слой е имал глобално разпространение преди 65 милиона години, но в резултат на ерозията в наши дни той е останал само на няколко места в света. Нашият музей разполага с образци от този глинест слой от най-популярните находища в света, в Дания, Швеция, Испания, Италия и Колорадо. Можем да кажем с гордост, че на територията на България са намерени над 10 находища на този слой. Ето тук до мен можем да видим два от тях. При село Кладоруб, Видинско и находището по река Каменица, недалеч от град Мездра. Това са образци, които са намерени от професор Димитър Синьовски. Всички са чували думите в каменелост и фосил. Какво означават те? Първо, фосил идва от латинската дума фосил и означава в каменелост на български. Как се образуват в каменелостите? В каменелостите се образуват, когато утайки проникнат във вътрешността на черупките и на скелетите, запълнят ги и след десетки хиляди години или милиони години, когато органичната материя се разложи, на тяхно място остават ето тези причудливи форми и ние днес ги разглеждаме с интерес. При многобройните посещения на ученически групи в нашия музей огромен интерес предизвикват колекциите от зъби от акули и скатове. Може би ще бъде интересно да разберем каква е основната разлика между тези две животни. Акули всички са виждали и знаят, че това са хищни риби.
Много характерна форма имат техните зъби, виждате, с конична форма, с остри режещи повърхности и много характерна форма на корените на техните зъби. Тези зъби са пригодени за разкъсване, както на жива плът, така и в някои случаи и кости. Братовчеди на акулите са скатовете. Скатовете са сравнително кротки животни, водещи придънен начин на живот. И техните зъби, за разлика от акулите, имат ето такава плоска форма. Това е така, защото те се хранят с черупчести организми, които намират на дъното на морските басейни и с помощта на тези плоски зъби те разрушават тези черупки. А това са миди, охлюви и някои придънни главоноги. Може би е интересно да кажем, че акулите са се появили близо 200 милиона години преди динозаврите. Най-старият, известен до сега фосилен зъб от акула е на възраст 410 милиона години, докато най-старият динозавър е на 228 милиона години. Други интересни експонати от зъби са тези от хоботни животни. В нашия музей разполагаме с образци от зъби от прародителите на съвременния слон, които са намерени в няколко находища в Южна България. В ръката си държа един цялостен зъб от един прароднина на съвременния слон, наречен Ананкус. Мнозина си мислят, че това е част от челюстта, а това са няколко зъба. Действително, вие виждате корените на един и същи зъб. За разлика от безгръбначните животни, като миди, охлюви, главоноги, които имат компактна черупка и тя се запазва лесно като в каменелост, при гръбначните животни е много трудно изваждането на целия скелет. Обикновено палеонтолозите намират в скалите отделни кости от крайници, челюсти, черепи. Ето тук вие може да видите останки от кости от хоботни животни, както и части от тазовия скелет. И разбира се, най-интересните експонати са тези от бивниците. Накрая бих искал да споделя, че част от образците в колекцията по палеонтология са намерени от наши студенти по време на теренна учебна практика. Имаме дарения също така от ученици и от природолюбители от страната. И така, нашата виртуална разходка в Музея по геология и палеонтология при Минно-геоложкия университет Свети Иван Рилски е към своя край. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ние бихме се радвали да чуем вашето мнение. Затова пишете ни във Facebook страницата на музея, както и във Facebook страницата на Минно-геоложкия университет. До нови срещи!